27 юли църквата чества свети великомъченик Пантелеймон. Той е бил лекар, целител и много християни прибягват към него с молитвена помощ да получат изцеление за своите болести. Има един особен такъв лик в църквата на светии, които са лекари, които ние прославяме и много често се обръщаме към тях в трудности и изпитания, свързани с нашето здравословно състояние. Един от тях е свети Пантелеймон, изключително почитан, на който са посветени храмове, болнични параклиси, светия, който отговаря бързо на молитвите на онези, които го търсят. Но когато честваме неговата памет и когато се сещаме за тези целители, в нашето съзнание идва една друга тема. Само за телесното здраве ли трябва да се молим? Само за телесното здраве ли е нужно да се грижим? Независимо дали сме в изпитание на болест или сме здрави, но все пак бдим над себе си и над своето тяло. Много често и отците на църквата говорят, че физическите болести са свързани с болестите на душата. И много често ние е нужно да се замислиме, че страдайки физически, може би трябва да погледнем надълбоко и в своята душа и да се стремим и да молим Бог да ни открие нашите духовни недъзи, нашите духовни болести, които също имат нужда от изцеление. И когато призоваваме свети Пантелеймон, нека да го призоваваме не само за нашето телесно, но и за нашето духовно здраве. Темата със здравето насочва нашата мисъл и към грижата за душата. Грижата за душата е много важна. Там, където има гняв, там, където има различни страсти, естествено е да боледува и тялото. Естествено е ние да не се чувстваме в хармония, ние да не се чувстваме добре в тялото си, когато душата страда. Църквата ни приканва да лекуваме душата си. Чрез молитвата, чрез таинствата на църквата, чрез богослужението, чрез духовното ни издигане, чрез стремеж да бъдем угодни на Бога в своя живот. Не да разчитаме само, когато изпаднем в тежко и трудно болестно състояние, само тогава да се молим на светиите, които са целители и лекари. Можем всекидневно да ги призоваваме, защото винаги имаме нужда от духовно здраве. Винаги нещо не ни достига. Винаги има нужда да се усъвършенстваме. И те като приятели Божии, така както ги нарича самия Христос, никога няма да ни откажат да откликнат на нашите молитви, да бъдат близо до нас и да ни подкрепят в стремежа ни да бъде душата ни здрава. Здравата душа ще донесе здраве и на тялото. Да, болестите не винаги са свързани с греховете. Болестите не винаги са свързани и с страданието на душата. Болестите по някой път идват като изпитание, като проверка за нашата вяра, идват и като напомнене, че през този земен живот ние преминаваме много бързо, но е нужно да имаме мисъл и за вечността, и за небето, и за спасението на нашата душа. Затова, чествайки свети Пантелеймон, нека нашите молитви да бъдат насочени към него. Той
да изпроси от Бога за нас благодат, духовна сила, духовно усърдие в грижата и за душата, и за тялото, но същевременно с това да имаме Неговата изцелителна помощ и подкрепа и за душата, и за тялото, за да бъдем в пълна духовно-телесна симфония. Амин. Ние те поклоним се и влияем.